Scorpio G Records present Scorpio G Light. Мракна с очите, тъмнина обгръща и силата се почне великите присъща. Песен е това за волята човешка да се пребори със съдбата, макар че тя е тежка. За момиче, искащо да види светлината, за която не знае, че носи в душата, за съдбата на човек, която не е лека, за това как човек помага на човека. Светлината в очите трябва да има на света поколен. Радват се мнозина, но за нея този свят е непознат. Нека не живее вече в този ад. В този ден аз те моля, помогни. Save young life that hate BG. Нека да покажем, че доброто е в нас, а не да стоиме както другите в пас. Scorpio G Records Production. Let help on one girl to see the lights.